ваше благодарим ти, Отче Чат и Праведни, благодарим ти, Господи Исусе Христе, благодарим ти, Души Чати, че ни събра тази вечер до вечерна молитва. Да, Господи. Ето ние идваме при Теб, създаваме Теб нашите проблеми, нашите грижи, нашите грехове. Да, помилвай ни, Господи. Милост, Господи. Очисти ни, Господи, поръчи ни Твоята кръв, Исус, и очисти ни от всяка неправда, от всяко беззаконие, от всеки грях, от всяка наследствена обремененост. Милост, Господи. От всяка клетва, проклятие, прокова, всичко, което означава да бъде сринато и унищожено. Благослови това наше събрание, ние вярваме, че ти присъстваш тук със Твоя дух. Амин. Не само тук, но на всяко място, където двама и трима събрани в Твоето име. И затова те молим да благословиш подобни събрания тази вечер, този град, цяла България и по лицето на целия свят, където наши брати и сестри си събират и прославят името ти, и предлагат своите нужди. И си всемогъщ Бог ти управлява Вселената, отпечатни и правени, и можете да се не дадат. Изпълниш всяка молба, да изцелиш всяка болест, да отзвониш от всяка немощ. И за това те молим, Господи, тези хора, които ще дойдат тук с немощи и болести, докосни ги, изцели ги, възстанови ги, за да се слави Твоето име. Амин. Помогни ни да се държим за чистото и пълно Христово Евангелие, да не те отклоняваме нито на ляво, нито на дясно. Да, Господи. За да имаме добър успех, където и да отидем, помогни ни това, което разсъждаваме, което говориме, да бъде подсолено със сол, както ти казваш. Да, Господи. Молим ти също така, Души Святи, ти да присъстваш от това наше събрание. Амин. Когато те призоваваме да ни изпълва със силата си, и твоята сила да минава от тебето на главите ни, до петите ни, до пръстите на краката и ръцете ни, и до очиства, и освобождава от всяка немощ, присъстващите на това място. Амин. Вярваме, че на това място то е Божий дом и всичко се освещава в Божия дом от този, който го обитава. Това е Божия свят и тук. Освети това място, освети всички присъстващи. Амин. Освети това място. Ще бъдат предложени да се молим за тях, където и да са, помилва и болните, които са по домовете, които са по болниците. Молим ти също така и за войната в Украйна, при това безумие, Господи, благодаря ти преди 41 година. Ти си ме предупредил да предупредя църквата да се молим за Украйна и Русия, но явно не са ми повярвали, че ще има такова зло. При това безумие загиват хора, деца. Молим те, опази България. Амин. От подобна съдба. Опази България от природни бедствия, урагани, земетърси, катастрофални земетресения, наводнения, горещини, ето наистина. Някои си подиграваха с това, което говорих учените, че ще настанат горещини и че България ще има само два сезона, зима и лете. И ето, започна летния сезон от месец май, виждаме горещини започнаха 25-30 градуса. Но каквото и да става, ние знаем, че сме по Твоя покров, ти ще ни благословиш, ще ни опазиш. Сега бъди с нас и ни дай благодаря. Милост и мир. Амин. Твоята благодат, Твоята милост да бъде върху нас и Твоя мир да изпълва сърцата ни и домовете ни. И църквите ни и народа ни. Амин. Амин. 517. От смъртта съм спасен. От смъртта съм спасен. Yeah.
20 следващите. Който от мен да започне, аз ще продължа. Yeah.
нещо, което ни е било дадено преди 41 години. На 23 април 1981 година срещу разпит и петък бях събуден от чудна небесна музика. Духовните песни се изпълняваха на руски език. Осезателно чувствах присъствието на Святия Дух, който ми заговори. Чуваш ли как ме прославят твоите брати в Русия? Сега те пеят, молят се и ме славят цяла нощ. А някои християни в България ги презират и говорят против тях. Кажи им, няма да бъдат и царени, докато презират някои племена и народи. Молете се за руснаците и за украинците. Преди 41 години. Молете се за руснаците и украинците. И аз чак сега разбирам, защо са ме нарекли във Бачо Киро болшевишки агент. Защото аз съм указал това, да се молим за Русия и Украина, а те се изсмяли. И ме наричаха болшевишки агент. 41 години. Значи, дяволът е направил плана за войната в Украина преди 41 години. И Святия Дух знае, и църквата трябва да се моли, като съобщава Святия Дух, нали, всички, съжалявам, нали, на Бачо Киро с претенции, къртани с Святия Дух, но не е само това откровение. И други откровения отвърлят ги и след това ще дават отговор. Господ ще ги пита и ще каже, вие молите ли се за Украина и Русия, да не се бият руснаците и украинците и да не загиват децата им и така нататък. Сега ние ще продължим с 13 глава от Матея. Знаете, че по откровение ние четеме наред. Така ни заповяда Господ, защото нали, някои проповедници избират подходящи, интересни глави, които така гаделичка слуха на хората. В онова време Ирод четверовластник чу молбата за Исус и рече на своите служащи. Това е Йоан Кръстител, той е възкръснал от мъртвите, та за това става чрез него чудеса, защото Ирод, като хвана Йоанна, върза го и хвърли го в тъмница заради Иродиада, жената на брата си Филипа. И понеже Йоан му казваше, не бива да имаш, и искаше да го убия, а се боеше от народа, понеже го имаше за пророк. А когато празнуваха деня на Иродовото рождение, дъщерята Иродиянова игра пред събраните и угоди на Ирода. Затова той с клетва и обеща да даде каквото и да поиска. И да, подучен от майка си, каза, дай ми тука на блюдо главата на Йоанна Кръстителя. И натъжи си царят, но заради клетвата, и сътрапезниците си заповяда да я дадат. И проводи та отсякоха главата на Йоанна в тъмницата и донесоха главата му на блюдо и я дадоха на девойката, а тя я занесе на майка. А учениците му, като дойдоха, дигнаха тялото му и го погребаха и отидоха да обадиха на Исуса. Като чу Исус заминал там на кораб в пусто място насаме, а народът, като узна, тръгна подиново, пешком от градовете. И като излезе Исус, видя много святи смирици за тях и цели болните им. И намъркване приближиха се до него учениците му и рекоха, тук мястото е пусто. И времето вече напредва. Разпусти народа, за да идат по селата и си купят храна. Но Исус им рече, няма нужда да отиват, дайте им вие да ядат. И те му казват,
Ние имаме тук само 5 хляба и 2 риби. Той рече, донесете ми ги тук. И след като заповяда народу да насяда на тревата, взе 5 хляба и 2 риби, погледна към небето, благослови и като разчупи, даде хлебовете на учениците, учениците на народа. И ядоха всички и се наситиха и дигнаха останалите къщи 12 пълни коши. А ония, които ядоха, бяха около 5000 души, освен жени и деца. И веднага Исус наказва учениците си да влязат в кораба и да минат. Преди него насреща, докъде той разпусне народа, и като разпусна народ, той се качи на планината, за да се помоли насаме. И вечерта остана там самичък. А корабът беше вече сред морето. И вълните го блъскаха, защото вятър беше противен. И на четвъртата стража през нощта отиде Исус при тях, като ходеше по морето. А учениците, като го видяха да ходи по морето, смутиха се и казваха, това е привидение. И от страх извика. Но Исус веднага заговори с тях и рече, дерзайте, аз съм, не бойте се. Петър отговори и му рече, Господи, ако си ти, позволи ми да дойда при тебе по водата. А той рече, дойди. И като излезе от кораба, Петър тръгна по водата, за да отиде при Исуса. Но като видя силният вятър, уплаши се и като взе да потъва, извика, Господи, избави ме. Исус веднага простра ръка, хвана го и му каза, маловерецо, защо се усъмни? А щом влязоха в кораба, вятър потихна. А ония, които бяха в кораба, приближиха се, поклониха му се и казаха, наистина си Син Божий. И като преплуваха, пристигнаха в земята Генисарецка. Жителите на това място, като го познаха, разпратиха по цялото най-околност и донесоха при него всички болни. И го молиха да се допрат конея до полата на дрехата му и които се допряха и цериха се. Амин! Амин! И цериха се. Амин! Грехът на Ирод е описан в Левит 16 и 20 глава, а също и в Второзаконие 27. Според Моисеевия закон обясняват богословите, а е така, когато един човек се ожени за една жена, те стават една плът. И тогава сестрата на тая жена става сестра на мъжа, а брата на този мъж става брат на сестра. И когато се оженят или вземе сестра или вземе брати, тогава той се жени за брати или за сестра. Пред Бога е така. И ние с Панталей сме свидетели за Борис Стефан. Един брат, Борис, който беше дяко в 50-та на църква, се разболя от рак. И ние ходехме с брат Панталей да дежури в Александровската болница там беше, нали Голикова. И аз получих знание, че той извършил точно този грех. Извършил е грех с сестрата на жена. И аз му казах, Борис се каза, брат Боре, изповедай греха си, за да те изцери Господ. Защото ние сме свидетели, нали, аз се намирам тук в Божия храм и казвам, че
Свидетели сме на много и царели хора от рак, но това са хората, които признават греховете си. Ако най-честите грехове, поради които хората страдат от рак, са сексуални или абортите при жени. И когато една жена си признае греховете и каже, има 5 аборта или 3 аборта или 4 аборта, Бог е освобождава и царява от рак. Ние сме свидетели тук от 19 или 20 души, Господи, цари от рак. И му казвам, разбори се, молете се, изповедай греха си, за да те изцели Господи. Брат Петре, ние евангелистите не си изповедаме греховете. Греховете си ги изповедат православните и католици. Аз вярвам на Божието Слово. И към добре, слава на Бога. Божието Слово какво казва? Какво казва Божието Слово? Апостол Йоан казва, ако някой е съгрешил, мой брат, нали, моли се за него и Бог ще му даде живот. Но ако е съгрешил, не за смърт. Ако е съгрешил за смърт, не казвам да се молиш. Тоест няма смисъл да се молиш, няма да стане. И същия апостол казва, ако изповядаме греховете, Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Апостол Яков също в 5 глава казва, болен ли някой, някой се моли, да ни страда да призове църковните презвитери, да побажда с масло Господно име и молитвата, която е с вяра, ще придвигне на голете и ако грехове е стара, ще му се прости. И тъй изповядвайте един и други му греховете си, молете се един за друг, за да се изцелите. Но нашия брат казва, брат Петре, аз се помолих, отворих Библията. Отворих Библията и ми се падна. Тук искам да кажа нещо, защото много християни и евангелисти гадаят по този начин. Паднат. И знаете ли какво беше му се паднало на брат Борис? Ето, подновявам силите ти като на орел. Помниш ли, брат? Не, но... Не, това не си, не си го спомням. Да, да. Ето, подновявам силите ти като на орел. Не, да. Не нужда да се изповядам. И като отидах, нали, на вечер, там вечер, вече се разбрали, една вечер, постала една вечер, разбира. Като отидах, заповядам. Леглото му заслано и болни сега за вашия приятел. Место си тръби на случай. Кога? Малко че е хър. На този човек беше същия като на Ир. Разбрах ли? Това е грех на смърт. И може, когато то е описано, нали, 27 глава е описано, в Левит на две места е описано. Това е такъв грех, че пред Бога, ако един мъж прави секс с балдъзата си, той прави секс с сестра. Пред Бога е така. Пред Бога е така. И обратно, нали, ако една жена има брата на мъжа си, тя върши също. Все едно прави секс с брат си. Пред Бога е така. Бог го е наредил, за да има нека... Той знае защо го е наредил. Знаете ли защо го е наредил? Защото вече тия неща не се спазват и се раждат деца, които са най-такви. Аутизм. Тия деца се раждат от такива грехове, от такива брехове. И хората, вместо да се покаят, казват, ами те са от седмата раса, те са специални тия деца, те са, нали, много, те са натоварени обладани тия деца, те са натоварени тия нещастни деца. И сега, какво стана тук с
Ирод е уважавал Йоан Крстител, защото го е читал за пророк, даже се е съветвал с него. Нали, за някои неща, как да постъпи, какво да направи. Но понеже го е изобличил, за това е му грях. Нали. Той е вземал жената на брат си. Той е търсил начин да се отърве от него, но го е било страх също и от народа, защото народа считаше, е считал и он за пророк, не само учител, но е вярвал и той е такъв, защото Исус казва, няма по-голям пророк, роден от жена, от Йоан Кръстител. Няма по-голям пророк. Но той е наясно кой е Исус Христос. Ето Божият агнец, който идва да вземе греха на света. Но Изавел, духа на Изавел е в жената на и сега сестра Руса в събота каза, по църквите вил не е духа на Изавел. Между християните е духа на Изавел, който се опитва да се налага на царя, над мъжа си, над пастира, над свещеника, той е дух на Изавел. А той е дух на Изавел накара дъщерята на Иродиада да поиска от Ирод главата на Йоан Кръстител. И той една неразумна постъпка на особено на управляващите заклесе. Един цар не бива никой да си заклева, че ще направи това и това. Не само цар, но и един президент и един пастир не трябва да се кълне, това ще направи, това ще направи. А защо се кълне? Вижте ми колко са велики. Това е следва. И дявол така ги завърта нещата, когато реки си закълне, за да го кара в капана. И той, понеже си закле, пред сатрапезниците и каза да и доведат, донесат главата на Йоан Кръстител. И те го направиха. Има предание, че Иродиада и дъщеря й са заминали за Испания, ако не се лъжа. И една зима са се парзалили на някое езеро и леда се е пропукал. Леда се е пропукал и дъщерята на Иродиада е пропаднала, така че леда я е защипал тук и главата е била на леда. Но наоколо всичко се е разчупило и никой не е смял да... И така ледовете, някаква река е било явно, са я отнесли на майки да гледа главата на дъщеря си и да си спомни какъв грях извършила, като поискала главата на Йоан Кръстител. Сега аз ви казвам това, защото тук се изнася голям шум, че в Созопол се намира главата на Йоан Кръстител. Сестра ми и други сестри се изнава, отидаха там от църква на къде, пращате в другото, в друга църква се оказа, че това е една лъжа. Нали? Аз се молих, Господи, наистина ли? Той череп, който е намерен там, в Созопол, е главата на Йоан Кръстител. И Господ ми отговори на цари, казва, не, това е глава наистина на свещеник. Той ми показа възрастен стар свещеник, но не е на Йоан Кръстител. А с това си правят бизнес хората, за да може Созопол да се напълни с туристи и да тичат, да гледат главата на Йоан Кръстител. За кост от ръката му става.
за кост от ръката му ставаше дума. Това е ново. Не, от черен беше това. Не, за, от ръката. Някаква кост, ама и аз така знам, че кост беше. По претензии не знам откъде. Ама брат Георги, си тра кретина се е заровил из интернет и вика има на десетина места из Европа, където се твърди, че се намира главата на кретина. Ето. Няма как да има 10 долари. Да, а и използва. Може да от ръката, да, възможно, аз не съм си забудил. И така ние продължаваме натам Исус и апостолите. Учениците като дойдоха, учениците на Иоанн Кръстител дигнаха тялото му и го погребаха и отидоха да обадиха на Исус. Като чу Исус заминал там, със хора на пусто място насаме, а народът като узна тръгна подира го, пешком. И като излезна от кораба Исус, видя много народ, смири се на тях и изцеляваше болните, които беха дошли. И цел Израил вече знаеха за това, че Исус е велик пророк и изцелява болните и страдащите. И той и проповядваше на това место, което казаха учениците, че е пусто. И му рекоха да разпусне народа, защото вече се превара деня и няма откъде да взема хляб. Но Исус им каза, няма нужда да отива. Вие им дайте да ядат. Вие им дайте да ядат. А те казаха, имаме само 5 хляба и 2 риби, а това са 5000 души, освен само мъже, защото в Израил за човеци се броят само мъже, жените и децата не ги броят за човеци. По това време 5000 мъже, освен жените и децата, а при такива обикновено събития жените са двойно повече от мъжете. Представете си един град, 10-15 хиляди души да се накали с 5 хляба и 2 риби. На времето аз казах това на брат Русино, но мога да проумея как от 5 хляба и 2 риби ще се награват 10 хиляди души. И той ми каза, Русино, и ти ли като атеистите считаш, че Исус Христос е само един учител? Той е Син Божий, Той е Бог, чрез Него всичко стана. Чрез Него всичко стана. И затова и другите чудеса, които ние нали, говорим, как стана възкресението на Лазар, не знаем как ще стане. Всички клетки от телото на Лазар беха мъртви. Когато беше изцелена графка Петрова, беше парализирана, нейната лекарка, живееше тук като майчин дом, и извика от тях да поговорим и каза, при това заболяване цялата нервна система, двигателна система на всички нерви са мъртви. И също има много мозъчни клетки, които са мъртви. За медицината това изцеление е невъзможно. И тогава аз се попитах, вие вярвате ли в Бога? Да, вярвам. Имате ли Евангелие? Имам. Чели сте за мъртвия Лазар? Да. Ами викам, всички клетки на Лазар бяха мъртви. Обаче Исус каза, Лазаре, излез вън. Как регенерираха клетките, клетките, не знам. Но напоследък, понеже ние става спор за дали е вино, дали е тайната вечера, дали е кръвта на Исус,
Ние питаме, откъде си взимах кръв, 5 литра кръв в тялото на Лазар? То 4 дена кръвта беше станала на вода. Дали пада вода? Откъде си взима тази кръв? И той е Бог. Той е Бог, Исус е Бог. И той казва, Отец ми възкресява, мати и Сина възкресява, които иска. И Сина възкресява. И затова много хора не си дава сметка, че Исус е Божи Син и е Бог. Чрез Него всичко стана, казваме ние, в символа на вярата. И така, доведете ги, донесете ги тук. 5 хляба и 2 риби, той като погледна към небето, благослови и разчупваше и даваше на учениците, а те даваха на народа. И то целият народ се нахрани и останаха 12 коша пълни с каши. След това става едно друго чудо, ходенето на Исус по водата. И всичко това той го прави пред тях с ученици, за да повярват, че истина това е Божия Син. За да повярват, че е Божия Син. Той им каза да пътуват с кораба, той ще дойде по-късно, защото иска да се помоли на планината. И когато те пътуваха с кораба, изведнъж видяха, че Исус върви, ходи по водата. Невъзможно за човеците, то е възможно за Бога. Земното притегляне няма сила върху Него. И не само върху Него, а и върху Той, върху който Той каже. Защото ако Господ каже, Петра, ела тука при мене, и аз ще излета на Бога. Земното притегляне няма как да ми дръпне надолу. И понеже се оплачиха учениците, помислиха, че е привидение, той каза, не бойте се, аз съм. И Петър отговори му, рече, Господи, ако си ти, позволи ми да дойда при тебе по водата. И той рече, дойди, ето една дума, дойди. И като излезе от кораба, Петър тръгна по водата. Тръгна и започва да ходи по водата и тръгна да отиде при Исус. Но в това време се появи силен вятър. Петър се оплаши, като взе да потъва и каже, Господи, избави ме. Исус веднага простре ръка, хвана го и го каза, маловерецо, защо се усъмни? Така се получава и при нас. Ние се молим и за изцеление на вяра, да изцеление чрез вяра и Бог ни изцелява, но ние се чудиме, изцелени ли сме, не сме ли изцелени, да вярваме ли, да не вярваме ли. И когато се чудиме, тогава идва съмнението. Най-големият враг на вярата, разбира се, е съмнението. Ами дали така ще стане изцелението, дали иначе ще стане? Ами доверете се на Бога и Той знае как да го направи. Нали, тази доктор Кръстева ми, как са регенерирали клетките? Не знам бе, докторе, не знам, не разбирам от анатомия. Но знам, че твоята пациентка Здравка беше напълно парализирана и ти беше дала срок 4 дни живот. И тя сега е жива и здрава, ходи и скача. Ходи и скача. И ти я виждаш. И ти я виждаш. И що влезнаха Исус и Петър в кораба, вятърът отиха. И като видяха това, ето, ние казваме, ето всички чудесата правят вяра, а вярата прави чудеса, но и чудесата правят вяра. Тие хора, които са го видели това, което минали път, говорихме Исус,
мнозина пророци, пророци са искали да видят това, което вие видите, и не са могли. Но тогава учениците не разбираха какво говори. Не разбираха, те не разбираха и не знаха, че пред тях стои този, чрез когото е сътворено Вселената. А те го читали за един юдей, който утре ще стане цар и те ще ги направи министри. Той да седне от лево, он е от десно, той да е заместник, министър, он е да е председател на Народното събрание или нещо подобно. За това си мислеха. Но и днес да срещнеш Исус, да се срещнеш с Него, да разговариш с Него, да го видиш. Какво ще стане? Какво Той каза? Ще бъдеш блажен. Защото Той каза на апостол. Блажени сте вие, защото виждате, което великите пророци не можаха да видят. Не можаха да видят, а искаха да видят, а вие виждате. Е по-късно при възкресението му, те разбраха, разбраха кой, пък при възнесението му още повече се убедиха, когато видяха, че облаците го отнесе, го приеха. И така те преплуваха всички заедно, земята Генесаретска. И тогава жителите на това място, като го познаха, разпратиха по цялата оная околност и донесеха при него всички болни и го молиха да се допрат поне до полата на дрехата му и които се допряха и целиха се. Некои хора не са го чели това, защото има случай с некои брати, пастири си препират с мен. Понеже му обвиняват, нали ти акцентираш на изцелената, ти изцелият. Исус вика, тук там е изцелявал некои. Той не е изцелявал толкова много хора. Вижте какво пише. Какво им прича? Малко ли? Тук там вика некои изцелявал. Колкото дойдоха при него всички те ги изцели, които се добраха само до дрехата и Бога изцели. Затова и ние трябва да вярваме, че иска да ни изцели. Той не е върнал дико. Ние човеците може да върваме нещо. Или лекарите да ги върват бърза помощ, да казват, бе, ще ти мине и без там. Ще се оправиш и без така. Но Исус никому не върши. И ние сега, когато ще се молим, вярвайте, брати и сестри, че Той между нас със своя дух. Как става това, не знам. Не знам как става. Но вярвам, че Господ е между нас чрез Божия дух. Пратът да ни прочете нещо около тия събития. Ако имате първо въпроси към прочетеното, към този случай с обвинението на... Имаше един пророк тогава, Добрич ли беше, не помня кой. И пише писма и казва, че му се явил пророк Илия и му казал, че Йоан Кръстител допуснал голем грях, като е голема грешка, като е изобличил, изобличил Ирод. Ако не го е изобличил, ще да си живее. Така ли е по пастирски? А? По пастирски, така ли? Да. Ако го е похвалил, да. Ако го е похвалил... Ако пък го е похвалил, ще го даде и награда. Да. Ще да. За съжаление, той е пророк, след това си разкри това намеренията и ще ви писва.
писма и спърти ми не знам колко пари искаш да му прата, и аз му казвам, аз съм ти човек, няма пари, няма да плата. Не, ти имаш пари, прави, пратиш толкова и толкова пари, проклета си. Горкия. Такива проклети Господ не изпълнява. Помнете го това, защото някои хора се плашат от подобни клетки. Библията е записана. На празна клетва Бог не изпълнява. На празна клетва Бог няма да изпълнява. Ще изпълни, али аз съм ви казал, ако някой мъж изневери на жена си с друга жена и мъжа на другата жена го прокълне, може да стигне. И обратно. Нали, разбира се, тогава си виновен и виновна, тогава може да си стигне. Но на празни клетки Бог не е изпълнява. Добре, брат, Патрик, имаш дума. Ами, да, понеже ли ставаше дума за Светия Кръстител и за главата му, да. Църквата се определят три, доколкото си спомням, намирания на главата на Светия Кръстител. Намирането, да. Едното е било в понеделник, на 15-ти понеделник, едното, третото намиране на главата, но първото и второто на 24 февруари се отбелязва като белег и има разказ какво се случва с тях. Да, може да го прочетеш. Да, моменти в Евангелието като една от последователките на Исус Христос. Значи тази хуза, за която става дума, е жената на домоуправителя в Ирод. При Ирод, който му се води нещо като иконом там или както се води. Така. Тя взима главата и като я полага в съд, тъй като до известно време те се е държали там Иродиада и дъщерята се е държали някъде, после ним е вече интересно да имат тая глава и я погребва в имението на Ирод. Това е на Елеонската планина. Ирод не знае нищо за това, нито е чувал друго. Единствено се оплашва, когато разбира, че Исус Христос се изцелява хора и възкресява и така и казва, това е Йоан, възкръснал от мъртвите, когато аз убих. Това е някъде пета глава на Марк се споменава. След доста години в това имение един човек успява да попадне, защото го купува. Той вече се забравя, че е било на Ирод. Човек се казва Инокентий. Той пожелава да построи църква. Много интересно, че пожелава на това място да построи църква и започват да купаят, намират главата. По чудесата, които се случват свързани с това място и с главата, те разбират, че е нещо специално и тогава Инокентий получава откровение Божие, че това е главата на пророка и кръстител Господен Йоан. Пази я при себе си като много голяма светиня и това се отбелязва като първото намиране на главата. Преди да почине, Инокентий вижда, че навсякъде властват езичници и много искал да запази от поругаване на главата. И я скрива на същото място, където я намерил, в основите на църквата. При царуването на Константин вече знаем, че нещата се променят, няма преследване на християни. Двама монаси, които са ходили на поклонение в Ерусалим, получават откровение за мястото и тогава те отиват, намират, изваждат главата, второто намиране се брои това.
И връщайки се в отечеството си, те, откъде бяха тия монаси, те срещнали един беден човек, гранчар, и му поверяват главата, което е много странно, значи получават откровение, намирате, разбират за какво става, обаче им тежала и решили да я дадат на този гранчар, като се, да, отекчавали се да я носят. Гранчара, обаче какво се случва? Явява му се ангел, вероятно, с образа на свети Йоан Предтеча, и му заповядва да се оттегли от своите пътници и да се отклони, да ги остави тях, заедно с главата. Той донася от дома си в град Емеса светата глава и от тогава домът му бил благословен с изобилие и всякаква благодат. Преди да почине, гранчаря открива на своята сестра тайната и завещава да пази тая скъпоценна глава на свети Йоан Предтеча. И да я завещае на някой достоен човек да я пази. След време главата попада в ръцете на един човек, който е бил ариан. И принуден да остави жилището си, той скрива в земята главата. Вероятно е знаел, че такава глава. На същото място бива издигнат манастир и дълго време нищо, никой не е знаел за това, което си има в манастира, в земята на манастира. И чак вече след, към края на 5 век, благочестив Маркел, архимандрит, монах човек, узнал за това място чрез отново откровение с образа на свети Йоан Предтеча, да. По повеля на императора Маркиан вече, главата била пренесена в Халкидон, а после в Цариград. И третото намиране на главата се споменава, там на едно място са го записали на 15, на друго на 25 май, в време на вече годините по-късно, когато има иконоборство. От Цариград била пренесена в Кумана и мястото се намира, било е неизвестно, известно някакъв период от време, и 857 година тя бива намерена и отново пренесена в Цариград. И това са информациите за нея. А другото нещо е, че днес е деня на свети Николай Софийски. Софийски, който е загинал, понеже за глави говорим, той е загинал като му с нещо много тежко, камък ли, друго ли е било. Един от българите мухамедани, докато него го водят от кадията към някой друг и пак при кадията, го малтретират, докато го водят, защото той не иска да бъде мухамеданин, и с нещо много тежко отчупва част от главата му и така го убиват. Ючбунак. Там е имало едно място, три кладенца, или то затова се казва Юч Бунар, е нещо. Береке, Юч, да, три кладенца. Кладенеца. Близо до тази Владайска ли река минава от там. Където е Опалченска и Сливница. Кръстовището, някъде там близичко. Затова и гроба му се намира много близко на, мисля, че на Симеон откъм или някой от близките успоредни улички. Там има една църква на Опалченска. Точно така, тя е на негово име, точно, тая е църквата на негово име. Той е един обущар, обикновен човек, но ще му прочетем някой ден житието, сега да не се бавим. Удивителен човек, който и красавец, и същевременно твърд християнин, който
устоява до после, дава си живота за това. И от него всъщност какво се е случвало с тялото му не е известно, но тая частица от главата му с част от косата и врата тук, както се е откъснало, едно момче, понеже му поръчали християните да бъде някъде наблизко и ако може нещо да вземе или да попие кръв от него, защото знаят какво ще се случи, и той е успял това нещо да го вземе и това е сложено в гроба, който се намира там, на уличката. Така е, това са събитията за свети Николай Софийски. Къде е гроба? Ами, ще го покажа. На Симеон? Симеон, мисля, че на Симеон или на съсед, такава успоредна на Симеон. От Ополченска малко на там има един брат е дошъл да направи ново отричане. Знаем, че в 6-та година има откровени, че Бог чул два пъти, което който казваш, но чисто завязва това и извратени и нечестиво откровение. И аз паднах на земята, Господи, какво да направи. И Господ дава шанс на всички грешници. Всеки да се помири с брат си и да сключи мирен договор с Небесното Царство. В събота говорихме, защото много казва се, че не сме наясно на много неща. Това мирен договор, нека го печатат и пишат мирен договор с Небето, мирен договор с Божието царство, мирен договор с Небесното царство. А то трябва да бъде точно. Има разлика между Небето, защото Небето влизат всички. Влиза Небето, влизат ангелите, влиза Божия престол, но влизат и под небесните сили. Те също са на Небето. Под небесни сили, ангели, архангели, онези, които са имали откровения, военни духове, които измислят войните, ето тук ви прочетах, нали? Преди 41 година Господ ми е говорил, нали, точно на Разпети петък, молете се за Украина и за Русия. Защо? Защото дявол е строил Капан да се избива там с руснаци и украинци. И това се изпълнява 41 години след това откровение. Кой ги прави тия? Ами, военните духове, тия духове на антихриста, на лъже пророка, които се стараят да отклонят хората от да ограбят Божия мир, да ограбят мира на хората, да се избиват хората едни и други, да се избиват брати и сестри и за това колко е важно всеки да се повери с брат си. И като се повери с брат си, да сключи мир с Небето, с Небесното Царство. А с Небето трябва да сключа мир и с под Небесното. А Небесното Царство е това царство, където няма да влезе нищо личино. А Божието Царство на земята е църквата. В църквата влизат и светци, влизат и грешници, които се очистват, които постепенно, нали, има пословица, всяка майка светия не ражда, не че майките са виновни, но хората са виновни и искат да живеят свят живот. И така в църквата има свети, има овци, казва Исус, има и кози в църквата. И ще дойде време, когато ще бъдат облъчени и козите няма да може да влезат в Небесното Царство, докато овците ще влезнат в Небесното Царство. И сега времето, когато ние трябва да сключим, той е мирен договор с Небесното Царство, с Господ Исус Христос, с Тридинния Бог, с ангелите и с светиите. И да живеем там пред вечността, да съществуваме пред вечността
хайде. Това е нашето желание и така ние ще направим това отричане, ако искате сега и този брат, който е дошъл между нас, да, ако иска да седе по-напред, ако не ме чува, нали, да, с пълна сериозност, нали, да се направи това нещо, неформално, неформално, а съвсем сериозно. Макар, че сме малко, нека да го направим, нищо няма да изгубиме, нали. Даже аз, винаги, когато го повтарям, това включване на това мирен договор и това отричане от наследствено обременение, от клетви от заклинание, усещам Божието помазание. И ние сме свидетели на хора, които направиха това мирен договор, миналата, по-миналата година, много хора бяха болни от рак. Така Господ допусна, докара ги между нас. Те направиха това отричане, приеха Исус за свой Господ и Спасител, за свой универсален лекар и получиха и царение. И са живи и здрави. И така повтаряйте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеки. На всички човеки. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. И Те моля. И Те моля. И Ти да им простиш. И Ти да им простиш. Господи, аз почитам моите родители. Господи, аз почитам моите родители. И родителите на моите родители. И родителите на моите родители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията им. От беззаконията им. И от пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля Те, Господи. Моля Те, Господи. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го за благословение. И замени го за благословение. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Защото Ти като увисна на дървото на кръста. Взема моето проклятие върху себе си. Взема моето проклятие върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Прокоби. Прокоби. Магиосничества. Магиосничества. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи. Разруши ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Като дойде Син Божий. Като дойде Син Божий. Ще разруши делата на дявола. Ще разруши делата на дявола. Дойди, Сине Божи. Дойди, Сине Божи. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моя живот. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моето семейство. И разруши делата на дявола в моя род. И разруши делата на дявола в моя род.
Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. С твоите ангели. С твоите ангели. И с твоите свети. И с твоите свети. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И за мой личен освободител. И за мой личен освободител. И те моля. И те моля. Освободи духа, душата и тялото. Освободи духа, душата и тялото ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. Изцери духа, душата и тялото ми. Изцери духа, душата и тялото ми. От всякаква болест. От всякаква болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Поклон на името ти, Свята Тройце. Поклон на името ти, Свята Тройце. Амин. Амин. Сега аз ще продължа да се моля, ще се молим всички. Как се казваш, брате? Христо Иванов. Името на Христос. Господ да те благослови. Амин. Амин. Моментът изключи договор с Небесното царство. Амин. Небето ще те пази. Не бой се. Но трябва да изпълняваме Конституцията на Небесното царство. Сестра Цецка, имаш ли Библия? Няма. Немаш? Няма. Ще му намерим. Намерим една Библия. Една Библия. Новия завет специално. Това е Конституцията на Небесното царство. Трябва да я изучаваме и да се стараваме да я изпълняваме. Господ да те благослови, вярвай, че ти си сключил този договор с Бога и Господ ще те пази. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти, че си ни обещал за това, че ще бъдеш между нас, колкото и малко да сме. Дори двама и трима да сме, ти пак си между нас. Благодарим ти. И затова те молим и сега да минеш с твоята прободена ръка от глава на глава, да ни докоснеш, да ни чистиш, да ни избиеш от всеки грях, неправда и беззаконие, да ни целиш от всяка болест и от всяка немощ и да ни благословиш с всякакви духовни и материални благословения. Амин. Смили се за нас и помилвай нашите роднини, нашите родственици и привлечи ги към себе си, Господи. Амин. За да познаят истината, да те намерят и да намерят спасение и вечен живот. Амин. Ние те молим за нашите брата и сестри, които са в тежко състояние. Молим те за сестра Кичка Охасково, молим те за брат Павел и Теодора, молим те за брат Йосиф в Яхо, Израел. Господи, той е получил инсулт на лявата страна и цели лявото му око, лявата ръка и левия крак. Да, и цели го и прослави се, Господи, защото ние вярваме, че ти си Бог от близо и Бог от далече. Благослови сестра му Хилда, Зелма, майка му, Грета и Дора, съпругата му. Молиме те, Господи, за сестра Иоанна и за нейния син Кирил. Молиме те за Русица, за Йонка и Ангел. Да, Господи. Молиме те, Господи,
За сестра Юлия от Плевен. Да, Господи. Милост Господи за сестра Берка и нейните племеници и дъщеря и Парголетка. Амин. Милост Господи за сестра Сашка от Плевен. Да, Господи. Милост за Маргарита от Плевен. Милост за Петка и дъщеря и внуците от Добрич. Да, милост за сестра Здравка, слух, кръста и зрението й. Милост за Кристина и Емилия, и двете са болни от шизофрения. Благослови родителите им, Теменушка и Николай. Милост за Евгений, за Павлина, за Росен, за Ели, за задумяване. Молим ти за сестра Цецка, за Васил, за Иво, за Цветелина, за чедата на Цветелина и за Антуанет. Помилвай ги, благослови ги и цели ги. Милост за сестра Ваня и дъщеря й. Милост за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, съпругата му, Неделин, дъщерите му и детовете му. Милост за брат Панталей. Милост за съвършено и целена Теменушка. Милост и за Христо. Господи, помилвай това семейство. Милост за брат Минко и съпругата му Цветана. Амин. Милост за брат Пламен, дъщерите му, детовете и внуците му. Амин. Молим те за сестра Мария, за Здравко, за Емилия, за Радослав. Милост за Мария Телберт и Йордан, Йорданка. Милост за брат Георги, за съвършено и целение, Господи, цялата му лява страна. Ние ти благодарим, че той вече може да си кара колата. Добре, но още малко има на лявата му ръка, на пръстите, да изчезне това притеснение, да бъде съвършено здрав. Амин. Благослови съпругата му Теменушка и децата им. Ралица, Павел и Петя, и цели Петя, и цели крака, и цели окото й. Молим те за Цецка, Емил, Ценка и Емил, децата и внуците им. Молим те за брат Яни от Бургас. Молим те за Николай, за задумяване, Господи. Сестра, майка му си премина. Ние те молим и ти да му бъдеш баща и майка за напред. Молим те за Мария, Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Амин. Милост за Елена и тримата и синове. Милост за Методи, майка му, баща му и сестра му. Милост за Светлин, дома, чадата му и родителите му. Милост за Атанас, болен от шизофрения. Милост за сестра Бойка, дъщерите и зето и внуците. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за Паришка, обиди за защита. Защита. Амин. Милост за сестра Нора, съвършено изцерение и нормализиране на желязото в кръвта й. Амин. Молиме за брат Мартин, за защита и укрепване във вярата. Господи, милост за Мариам от Велико Търново, милост за Степана и полярно разстройство, милост за Кълчо, майка му и брат му, милост за Анна, болно от Паркинсон, милост за Тодор, главоболие, милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил, милост за Петя и цели коляното й, милост за сестра Мери, Димитър и Иван, синовете й, милост за Василена за защита, милост Господи, за брат Наско, Теси и сина и Михаил в Германия. Милост за сестра Иванка и сина и Ради в Гърция и брат му Таню на Ради в Гърция.
Те искат да дойдат в България, но не могат да намерят превоз. Промисли, Господи, за техното пътуване. Молим ти за брат Валерий, трите им деца, Юра, Нахай, внучето им в Германия. Милост за брат Методи в САЩ, милост за Георги и семейството му също в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и дечицата им. Иван и Кирил, Господи помилвай ги. Амин. Милост за сестра Мария Штурм и децата им в Германия. Милост, Господи, за сестра ми Анна, за внука и Тодор и неговата съпруга Кери. Пази ги и помилвай ги, Господи, и помагай. Амин. Милост за брат Наско и сродниците му. Милост за сестра Петя, проблеми с щитовидната жлеза. Милост за Елия, щитовидната жлеза. Милост за Роси Ганева, щитовидна жлеза. Милост за сестра Гинка, ухапана е от нещо и цария, Господи, благослови внуците и Димитър и Божидар. Молиме те за Велислав, има проблеми в говора 5 годишен, милост за Танио, 4 годишен, милост за Павел от Ямбол, има проблеми. Освободи го, има нужда от освобождение. Милост за Кристина от Герман, Господи, 5 годишно детенце, което е с 4 диоптера. Късогледство, смени се на това детенце, помилвай я, благослови я, слава да бъде лимито ти. Помилвай ни сега, души святи, дойди между нас, мини през нас, от темето на главите ни до пръстите на ръцете и краката ни, изпълни ни със силата си и изгори всичко това, което ти е неугодно в живота ни. Възкреси всяка болна клетка, изцели всеки орган, премахни всяко главоболие, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай жили, изцелявай гръбначни стълбове. Алилуя! Изцелявай бъбреци, изцелявай, Господи, кожни заболявания, изцелявай, примахвай язви, гастрити, колити, изцелявай по стомашни жлези, изцелявай диабети, изцелявай тумори, изцелявай ракови образования. Господи, изцелявай така, както прочетахме в Словото, който се докосне до дрехата ти беше и царен, сега ние те молиме, ти ни докосни с твоята дреха, ти ни докосни с твоето ух, ти ни докосни с твоята ръка и цари всеки един от нас, Господи. Помилвай ни и цари ни, укрепи здравето и силите ни. Слава да бъде на името ти. Молиме ти сега за тази дрешка, освети я, Господи. И когато бъде поставена върху тялото, молиме те, освети тялото на този болен човек и да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове от живота му и той да бъде изцелен в браните на Исус. Амин. И сега всички заедно желаем да ти се помолиме, Отче Святи и Праведни, молитвата, с която твоя син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости.
ставаме на нашите длъжници, ние ни въвежда и в изкушение, но и върна нас в България, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единороден, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъделен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и Той заради нас човеците, и заради нашето спасение, следното е Христа, и си се оплатил от Духа Святого, и Ева Мария, и станаш човек, и бе растено за нас, Великовския милата, и страха, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За човека, за който се молихме, Христо, виждам свещеник. Може би той също се моли за него. Или трябва да има свещеническо служение, не знам, да се моли какво Бог го призовава да служи. Докато се молихме за различните видове болести, се усещаше лекота. Просто някак си една сила, която държи едно ниво, в което показва, че онзи, който вярва, ще бъде изцерен. За дрешката, която се моли, вижда и свещеник, който се моли допълнително за тази дрешка. И за символа на вярата виждам един мъж, който кара карет с доста бърза скорост. Даже се е изправил на крака в каретата и така пришпорва коня и каретата върви бързо. Явно има сила. Дава се сила. Искам да споделя за едно чудо, което се е случило. Вчера научих за него, понеже има една рубрика в една телевизия, която говори за войната и дават снимки на хора, които са тежко пострадали, даже се споменава и за хора, които вече са преминали. И става въпрос за една атака и имало трима братя, от които двамата са тежко ранени, умират и третия е ранен и хората мислят, че е умрял и ги пускат в един гроб, обаче там гробовете не ги покриват веднага, защото има доста хора, които след това ги погребават, пак ги слагат вътре в тия гробове и се оказва, че единия брат е оживял и е успял да се измъкне между труповете, да излезе и го даваха снима жив. Така че Бог върши чудеса и там.
Явно, този човек може и да е вярваш, може и да се е помолил и да е оживял. И да те първа да повярва. Благодарим на Бога и да продължаваме да се молим за това страшно събитие, каквото е войната. Не, има войни не само, война не само в Украина. Има войни и на други места, и в Африка, и пък и в България има война по пътищата. Да се молиме за войната по пътищата, защото се увеличава числото на загиналите. Просто има много безразсъдни хора и сега мотористите ги слушах сутринца, искат да имат права. Какви права, като те карат като луди? Аз живея до булевард България и е нещо страшно. На светофара става едно състезание между коли и мотори и е просто духовете. Там цари по големите булеварди има дух на смърт. Това е нещо страшно. Просто и ги гледам и като се прибирам, колите стартират с бръст на газ и е ужасно. Бог да ви благослови. Може ли да се помолиме, понеже обещахме сестрави? Чакай, за сестра. Понеже обещахме сестрави да се помолиме на нужда и където има пълка и тя вика, това е рак, а няма кой да да заведе, вика. Дома да видят, но вика, това е рак, той беше на окото като тумор, горита го преди години и сега е дошло на носа. И аз я обещах да се помолиме, тя е вярваща, чете Библията всеки ден. Моли се, но я блъди краката от разширени вени и сега ходеше в Сандански на църква, Евангелска църква, но сега не може да ходи. А чете Библията и се моли непрекъснато. А на това на сестра и ти какво? Не, на Цецка сестра. Ама на нея ли е? На нея сестра и на носа. Е излезла в окото, а след това... На носа. Да. Те са казали преди това, ами бил ли е договор? Дава ли съм го да. Ще се помолим и за нея, ще се помолим и за сестра Райна, защото я виждаме между нас, ние се молим и за нея, обаче... Благодаря ви. Път... Да се помолим и за матурите на децата, отчета да има матури, да вземат матурите и да се помолим за успокоение в училищата, защото и там е нещо страшно. И там вилне е духа на Сатана. И за учителите, защото им е много. И за абитуренските, аз имам сега във вторник абитуренка за внучката. Да се помолим за всички абитуренки, Бог да ги разумява и да ги запази, да не стане много страшно. И да се молим да си здрави, Олете, имаш ти информация. Ами не съм ми се обадила сега, защото знам, че е Италия. Казаха, че бил обгорял, така ли, обгорял. Да. От ток ли е ударен, от какво? Той там, където работи. Не знам да ли от ток. Лоша работа. Ще се обада да видя какво става, защото тя не е в Италия още. Тя отиде да го види, искаше да го види. Ама страшно е, жив, прав, сиди изведнъж и казва. Да, на 35 години. Да. Загинал. Ужасно е. Има една молитва. Господи, пази ме от внезапна смърт. О, да. Господи, пази ме от внезапна смърт, защото времето покаяние не има. Аз се молих. Питах моята баба на времето, беше на 92 години. Баба, молиш ли се? Моля се, сине. За какво се молиш? Да си отида от този свят, от дешката на никого да се дотегва. И точно така си отиде. Закарая учови на село, те живееха на втория етаж отдолу на дядо ми. Къщата я взема на времето, я вземаха да направиха хоре, махка отгоре, живееха. И тя по стълбите се поизворила малко и казала на учови, абе, невестата, като сготви вика там, приготви обеда, обадете ми се, като много се избори, да полегна малко. И лекала да полегне. И учови отиша и каза, мамо, айде,
ставай да ядем. Немай, така ти е заспал. Нейният пък свекър, Тедо Джорджи, седел и се припичал една пролет така, подпрял се на едно, на село има такива три краки столчета, малко, и се опрял на стената и се припича на столчето през пролета. И баба казала на Леля ми, сестра на майка ми, иди биха и дядо ти да обядваме. И тя отишла, деде, айде да обядваме. Той мълчи. Ама той не чува. Деде, заспала си. Тя го поднал го така и той е в столчето паднал. И той заминал така, как си е стоял на, се е препичал. Има такива случаи. Но такава, да ни опази Господи от внезапна смърт, защото нямаме време да се покаем. За това Господ да ни даде време за покаяние. Сега имаме време за покаяние. Сега ще се помоля. Как се казва сестрата? Пенка. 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 И за сестра Райна, за краката и колената и кръста. Да. И още една сестра има Здравка от Божурище с краката и кръста и слуха и ушите. И за брат Панталей за краката и за моите крака. Амин. Господ да ми даде сили на тия крака. Амин. За вашите крака там маршируй. Това е някаква топка да си търкава в краката, ама ти нали топче? Топче, да. Господи, молим ти сега за сестра Пенка, сестрата за сестра Цветанка. Появило се едно образование около окото й, лявото око. След това е изчезнало. Сега се е появило такова образование на носа и ние те молиме това образование да го изгориш. Душа е свята и тя е вярваща, тя е изключила договор с Небесното царство и ние те молим, Отче свят и праведни, да изпълниш обещанието си, че който от сърце приеме, да сключи мирен договор с Небесното царство, ти ще го изцелиш от всяка болест и от рака. Амин. И затова те молим и сега това образование да изгори и изчезне в името на Исус. Амин. Душе на рака, княже на болестите, в името на Исус ти заповядам да напуснеш тялото на Пенка. Отиди там, където Бог не определил място. Молим ти сега за сестра Райна, Господи, изцели краката, изцели ставите. Изцели я, Господи, и помилвай я. За да може да се идвам, да се ходи на църква. Господи, да може да се обслужва и да обслужва и семейството ти. Премахни болките в кръста и в краката й. Защо те молим за сестра Здравка? Господи, цели кръста й, цели ушите й и цели слуха й. Молим те за Теменушка, за пълно божествено изцеление. От всяка болест и от всяка немощ. Господи, смили се над нас. Бъди с нас. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. С домовете ни, с родовете ни, с народа ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, цяла България, по лицето на целия свят, от сега и до века. Амин.